Здравейте, аз съм Готика 47 от Warheads TV и днес реших да направя едно бързо хардвер ревю на Nintendo Game Boy Advanced SP. Това е една доста стара конзолка, която не можах да имам като малък, защото струваше колкото къща. Или поне, такива бяха методите. И така. Това е кучета. Това е конзолата. Как конзолата излезна от кутията, без ви да видите, е пълна мистерия. И така, както може би виждате, конзолката е доста малка. Това е защото, за разлика от оригиналния Game Boy Advanced, тази се сгъва. Та-ра! И отвътре откривате един доста мъничък екран. Огромният бонус в сравнение с оригиналния Game Boy Advanced е, не само че конзолата е по-малка и се сгъва, но и този екран свети. Да, ако сте имали Tetris игра едно време, знаете, че е невъзможно да играете при ниска светлина. Но тук вече можете. Защото самия екран издава макар и малка светлина, може да си играе в тъмно. И така, нека да огледаме самата конзола. Може с някакъв Tribal модел. Нямам никаква идея. Това е единственият модел, който успях да намеря на приемлива цена. Значи така. От лявата страна имате копче за фокусиране. А, перфектно. Копче за волум. От тук намаляте и увеличавате волума си. Така, звука. Отдолу имате портът за дискетите. Дясната страна имате копче за on и off. Така. Задната страна имате тригъри, които са мекички и все пак кликат. И тук имате вече два слота за зарядно и другия за Game Link Cable, ако не се лъжа, който ви позволява да играете много стари игрички в мултиплеера. Стига да намерите човек, който има същата конзола, същата игра и кабел, което беше напълно невъзможно в България. Поне никога не съм виждал или никой не ми е казвал, че някога е играл мултиплеер. Даже не знам откъде мога да закупя такъв кабел. И така, нека ви покажа как изглеждат дискетките. Дискетките са изключително малки. Това е Zelda Dimension Cup. Един голям плюс е, че позволяват сейване. Доколкото знам, вътре има малка батерийка, която запазва сейва ви. И сега дискетката влиза така. Конзолата се пуска от тук. И да, в момента екранът свети. Това е екранът огасен. Екранът свети. Екранът огасен. Както казах, изведнъж конзолата реши, че има батерия. Допреди малко ми каза, че няма никаква батерия. Но дори с включен екран може би заради, че разликата не е голяма. Така, аз няма да показвам геймплей, защото YouTube ми прави проблеми. Нека я спрем. Така, тук имате лампичка за дали конзолата е включена. Тази лампичка свети червено, когато батерията ви свършва, което би трябвало да стане сега, но не знам защо конзолата ми се ебава. Както е. Имате едни доста мръсни копчета. Кейпад, който е много приятен. Само това мога да кажа. Копчета цъкат, твърди са. Не знам дали забелязвате, но кейпада е много нисък. Копчета също са приятни за натискане, старта, селектът и така нататък. Конзолката е малка, така че забележете в моите ръце, които не са толкова големи. Как изглежда. Ако имате много огромни ръце, това е изключително лош избор. Защото, да, ако играте дълго време на нещо като покемон, на това ще разберете какво говоря. И сега мисля, че конзолки вървяха по 60 лева. Второ употреба не съм сигурен, нови не могат да се намерят, за жалост не мога да се намеря зарядното.
за конзолата да ви покажа геймплей някой друг път. Но това е Game Boy Advanced. Не всъщност не всички. Първите модели на Nintendo DS, като изключим DSi моделите и 3DS моделите, имат слот за Game Boy Advanced дискети отдолу, което значи, че ако случайно имате Nintendo DS от по-ранните модели и един кашон с дискети за Game Boy Advanced, вие може да се радвате на изключително приятната колекция от игри за Game Boy Advanced. На Game Boy Advanced има някои от любимите ми игри. Pokemon игрица супер, Zelda игрица супер, Scourge Hive, която мисля, че излезна и за Nintendo DS и така нататък. Но ако случайно имате Game Boy Advanced и от някъде имате огромна дискета за Game Boy, говорим за оригиналния Game Boy, за който ще направя видео след това, това чудо така да, не се шугавам, върви, подкарва ретро игличките, но както може би забелязвате на екрана, изключително екрана е доста малка част. А между другото, огромен бонус, тук се ядва цвят. Играта не е само черно-бяла, ми се ядва зелено, сино и така нататък. Така да го спеем преди YouTube дърве. Така, ако скупите това, ще може да емулирате Game Boy Advance. В смисъл да играете Game Boy Advance игри и да играете също така Game Boy и доколкото знам Game Boy Color игри. Батерията издържа около 3-4 часа. Зависимо от това колко е играно и колко се е скапала батерията. Та, струва ли с парите? Не, реално. Освен ако не сте колекционер като мен и не обичате да събирате различни ретро конзоли, не ви препоръчвам да купуете това. Ако може да намерите Nintendo DS на втора употреба, купете си него. Имате два екрана, може да играете DS игри и може да играете Game Boy Advance игри. Единственият минус, който се сещам, е, че при DS-а не съм 100% сигурен, че те се тръгват. Но би трябвало. Между другото, днес камерата ми е доста странна. Статива се клати. И това беше за днес. Ако имате някакви въпроси, оставете ги в YouTube, в iBox или в сайта ни. Не забравяйте задължително да гласувате с плюс или минус за клипа ни, да го споделите с приятели, да харесате фейсбука ни, да влизате в сайта ни, да пишете коментари в сайта ни и на клиповете ни. Да. Бай-бай.